65-годишният Данчо Ментата започна да губи мъжествеността си. Енергия – нула, либидо – нула. Приятелите се шегуваха, че ментата му се изветрила, но истината беше сериозна. 3 години търсене на решение, 14,5 лева за андролози и тестове, пиял 5-6 кафета дневно за енергия, партньорката му започнало да се съмнява. Лекарят обясни. Дефицитът на мед разрушава хормоналната система. Медта е нужна за тестостерон, нервна трансмисия и кръвообращение. Причините за дефицита. Диета. Никога черен дроб, само бял хляб и обогатено брашно. Напитки. Прекомерно кафе и алкохол изчерпват медта. Потене. Интензивни тренировки без възполняване на мед. Решенията, които го спасиха. Храна богата на мед. Говежди черен дроб, стриди, кашу. Черен шоколад, без захар, 85% какао. Медна добавка, 2-15 мг дневно. Спря. Кафето, захарта, алкохола. Либидото се върна за 4 седмици. Енергията се увеличи с 200%. Подобри се качеството на